Месото се овкусява с сол и черен пипер. Овалва се в брашно и се запържва от двете страни до златисто, зехтина и една супена лъжица масло. Месото се изважда, силата на огъня се намалява и в съда за кратко се запържва нарязания на филийки чесън. Налива се бульона и се готви, докато соса се сгъсти. Дърпа се от огъня и се слага останалото масло. Овкусява се с сол и черен пипер и се поръсва с наситнен магданоз. Месото се сервира с соса.